Здравейте и от мен в предаването, в което няма теми табу и си говорим открито за секса. В този час, ако не гледате Сексологи, то най-вероятно сте заложили на доброто старо порно. Като във всичко друго, и там си има модни тенденции. Как се промениха филмите за възрастни и защо младите хора искат да режат еротичните сцени от касовите ленти за новото нормално в порното, ще си говорим с Ивайло Иванов, който е един от най-големите дистрибутори на порно канали в България. Има няма вече 14 години. Здравейте, аз наистина много се радвам, че толкова професионално и експертно мнение ще имам в студиото днес. Здравейте, благодаря за поканата. Надявам се мнението да е професионално, за експертно. Вече всеки може сам да каже за себе си доколко е експерт, доколко не е. Все пак обаче опита ви наистина е доста голям и ми е любопитно как се промени потреблението на гледаемостта на порноканали през последните 15 години. От около 2008 година ние имаме методи за измерване на гледаемостта на съдържанието на всички канали в България. Благодарение на IPTV мрежите, които започнаха разпространение на телевизия през интернет протокол. И респективно тогава, още 2008-2009 година, ни направи впечатление, че сумарната бройка на гледания на порно канали не надвишава бройката гледания на най-гледания канал. Значи, ако допуснем, че каналът Хикс, който е най-гледан в България, е бил гледан 1 милион пъти, със средна продължителност на гледане 26 минути, сумарната бройка порно канали са били гледани 1 милион и 100 хиляди, с средна продължителност на гледане около 1 минута. Тоест, бързо се прехвърляли през каналите? Или бързо се прехвърля, или нещо друго бързо се случва. Между другото, ще поговорим малко по-нататък за това. Като тематика какво се гледа? Истината е, че колкото по-извратено, толкова по-гледаемо. Нали, няма какво да се лъжи. Тоест, тук няма промяна. Каквото се е гледало и преди? Каквото се е гледало и преди, това се е гледало, това се гледа и сега. А как си го обясняваш, нали, на ти може всъщност? Как си го обясняваш това, че хората трудно споделят за фантазиите си и живейки с тях, гледайки точно тази тематика, всъщност това е рейтинга, който прави телевизията? Точно те търсят фантазиите си в това пространство, в тази материя. Значи, ако преровите архива на браузъра на партньора си, примерно, може да разберете неговите фантазии, ако не го е изтрил, разбира се. Тъй, че с това се обяснява и високата гледаемост на тези неща, които не са, се считат дори някъде за ненормални. Да. За крайни. За крайни. Здравей, много се радвам, че си в студиото на Сексологи. Мен е много приятно. Какво се случва с теб? Ами, то навсякъде аз съм доста дейна и по социални мрежи, но като цяло работя. Порно актриса съм. Добре, през годините, да, аз ще започна директно с един въпрос. Как влезе в порно индустрията? Какво те провокира да го направиш? Някога през този период от време съжалявала ли си, че си го правила? Започваме отзад напред. Не. До момента не съжалявам нито за миг, че съм се заела с това поприще и съм порно актриса. А това какво ме провокира да стана порно актриса е скандалът, който вече е изтъркан от 2019 година покрай така, местните избори. Предвид това, че... Тоест, това е отворило всъщност твоето желание да... Ами, да, защото вече неминуемо след един такъв скандал, толкова грандиозен стана в цялата държава, неминуемо след това хората започват да гледат по малко по-различен начин на теб. Трудно вече могат да те вземат насериозно. Да, да, защото това е България. Да. Тук нищо не се взима на сериозно, дори и политиката. Не съм ли права? Да. Има го този момент. И имах така предложения. Значи с мъжът ми дълго така го коментирахме и ни отне доста време, докато вземаме това решение да се взема с тази нелека задача. И работа. Колко филма си заснела до момента? До момента имам 11 излезе филма. Имам и още заснети, които предстоят да излизат.
Имаш ли си такъв твой, като твой проучване, например, като ги гледаш, кой ти е любим, имаш ли определени сюжети, които ти допадат, които ги снимаш с по-голямо желание, примерно от това, което да кажем, ако продуцентите налагат сценария на филма. Имаш ли си така любима тематика? Любима тематика? Не мога да кажа, че нещо конкретно, нали, харесвам. Добре, се чувстваш в свои води? Така с мъже, разбира се, повече ми допада снимките, но нямам проблем, нали, с жени, когато снимаме. Аз съм си окей. Все пак имам си някакви граници, които съм си поставила. И ако нещо на мен не ми харесва, пък продуцентите кажат, нали, това трябва да снимам. Аз си казвам все пак моето мнение. Ако може, срещаме се някъде. Имаш ли твои принципи и граници, които си налагаш, които си водещи в това, което правиш? Може ли да си изкарва наистина пари в порно индустрията? Нали, говори се, че си изкарват много големи пари.